почна. Здравейте, сега аз почвам, Дани. След това оръжие може да стреля до каскада, видяхте как снимам на тази бабка. Извинете, но се загубихме парите. Да. Затова смятам да ги получа. Опа. Да, загубихме и бронежилетката. Не сме. Спокойно, това че вече аз планах. Опа. Не трябва кола, просто отиди на близко. Спринт! Просто всяка не искаш кола. Ама не, чупче. Извинете, не загубих мотора. И загубихме и много пари. Всъщност миналия път, и там бяхме да спираме, много гадно се получи. Тъй когато бях спрял тук да видя колко дълъг стана клипа, тогава паднахме. Да, тогава не се огледах, натиснах и падаме настрани и загубихме всичките оръжия. И трябваше да учим пак да го вземем, но сега има 30. Знам откъде да взема жилетка. Да си го пазим за по-късно. Айде бе, спокойно. Все пак сме на първата мисия, няма да на втората мисия, айде. Сега. Джипка! Навръщане смятам да си върна парите, като направя няколко каскади, но не с тази джипка, защото е твърде голяма. Мона Лиза. Аз сега ще първата мисия с убийства. Ocean Drive. Сега има някакъв драйв. Тема бръсна. Готвачката. Ари бе! Ари бе, тази спорта. Павен! Ари бе. Ари бе, ще ти дам. Като присреща ще вземе една спорта такова. Дай. Сега ще се върна. Джибел, чао! Негар, чао! Иначе да ни пита да пише се прави каскадите. Просто са лесни. Ари бе. И се пече. Пък! Няма, спукали сме гума. То не е спукал гумата. Не. Ние не сме спукали. Или не мога да забивам. Спирачки! И спечелихме 164. Почти колкото си имахме. Знам къде да вземем на реликва, за да спечелим парите. Поне не се казва реликва, но аз така я викам. Защото приличат на реликви и... Аз ще ударя тук е. За тъгъла. Притесняват се толкова са слаби. Майко с газ. Газ! Газ! Не се трябва да се убиш него, се трябва да се убиш него. Ей, какво гледаш? Опа, ей, джупка! Бати джупка! Опа! Пусти някакво оръжие просто. Спокойно искам. Уа! За базал. Иначе, следващата мисля ще... Сега ще е Сега се получиш директно с телефона. Сега директно почваш с пистолета, да знаеш. Да се обърнат към ланца. Директно почваш с пистолета. Просто ги убий, все това. Спокойно, Дани, няма да побият, не е толкова скат. Вземи Сатър. Сатър! Опа, като гледаш на дима. Вземи Сатър. Изкъбихме си цялото оръжие за... Изкъбихме си хубавото оръжие за този смотан... смотаняц. Всъщност тук ще имаме още една мисия и там. Нали? Да откараме Ланс. Сега Ланс ще иска да отварям магазина за оръжия. Често смятам да изпълня каскада, докато го правя. Не, ако убиш Ланс, трябва пак да изпълня мисията. Спокойно да верим се. Няма да го взема. Опа! Също се отиваме в амуниция, може би пак ще убием ония човек, който води. Ще раземем 30 патрона, това не е много. Не, неговото беше 60. Не, неговото беше 30, едва не е 30. Добре, обаче това имаме 14. Опа, грешното. Сори. Сори, Ланс за колата. Още миналия път отивахме, Ланс има много яка смъртна кола. Нали? Към бухалко, ниче научи не трябва. Имаме Сатър. Видите го плаче, ще намеря. Нали? Сатър! И даже цели са каза ще паузирам докато се го накарам. Оръжие. Можеш да избереш. Трябва да слезеш и да... Но не е задължително да купуваш. Карай го. Тело ето, гледайте. Второ съм. След като не даде парите, може да учим да купим. Проблема е, че Дани почти му разби колата. Спокойно, аз съм мъж. Дани искаше да зашегува с него и сега ще се блъсне един път, ще умре.
Аз знам какво се опера. Сега спринтич. Спринта тук за тази, тук е клаксон. Ето се. Той сега смъртиш не се кара. Сега той искам да му я взривя. Кой ще му я взривя? What the fuck? То бърза! Къде отива? 200. Та иначе дайте мен да се сейфаме. Ауси. Добре, здравейте, сега трябва да идем до офиса на Ланс. Взех най-якия мотор. Моя приятел малко се като кара. Бата! От там! Някой иска да ни го уважа. Дай сега имаме цел. Все покане. Обаче тук. Дай си ми. Аре, свършим се тук, ти подават две без пакета. Аре, бежанка. Аре, о, просто напред. Чакай. Да. Спили си правчетата? Лъжицата? Мога лъжица. Извинете за объркването, но... Ще идем набързо там. Изпринчих. Красивия мотор. Той е най-бързият мотор в тази игра. Ако го намерите, не го изхвърляйте, моля ви се. И какво мираме за тях? Нали? Давай, ще Това честно направи го нарочно. Аре бе, Дани! Само ще откарам до Лан, защото приятеля ми много иска да го играе. Хайде, ти си. То, окей. Ланс, идвам за тебе филма. Ничего. Това не е Ланс! Кен? Ма сега мисля, че след това май яката не са. Не, яката, това е пътя. Още след ден си е. О, това не трябва да ги дълчика. То, мати с ръката ми ще Може да покажем в този епизод Cheat, Big Bang. Оле. Сега искам да й взема парите. Но че така ме е страх от ченгета. Добре, сега толкова. Мисля, ченгета. Не трябва това. Трябва ли вземам чука? О, толкова шар мадрас. Не, вземи ли. Хачо, бе. Не, че кошар ще имат. Има пари. Кошар има пари. Си чулям се. Значи, нека те чакаме и те чук. Значи малко на погоня. Где тази кола? Та иначе, къде трябваше да ловим, сега можеше просто да... О, сега къде ще... Big Bang. Като тим, мога да отим просто... Та иначе сега ще изпълним чит, просто защото... Мадрази, иначе мога да ходите си го разбирате собственоръчно, да изправите глупости, много бавно става. Извините за този чит, просто... Не ми спукаха гумата, Аз какво да кажа? Добре, так ще държа. Ох, мама ти. Да. Тази колечка грозна не може да дига повече от 8. Ясно. Добре, вече ме стях малко пиша от трите. Хайде, не е толкова трудно с спокойно. Те иначе има един начин по-як да минем мисията. Отиваме тук. Не, Ай, разбил колата собственоръчно. Какво? Разбил колата собственоръчно. Какво? Аз поръчата. Дай. Не бе, измисли го, ще да стреля в резервуара. Откъде е резервуара? Преде! Стреляй, дай в коя коя яхта на кола, дай. Добре, къде е резервуара? Резервуара е... Дай! Стреляй така отпред, това е още по-добре с двигателя. Ето глед, много станем. Та иначе, сега трябва да побързаме. Всяко трябваше да събре. Да счупиш и долата. Другата му спомням Big Bang, разбраха как се чукат. И че така не трябваше да взема оня чук, но късно. Кой чува? Чука е след. Например, едва ли много яко ще ги разби. Ние трябва да видим бухалката, в някъде бухалка. Аз знам, споръчвам. Имаме да е дачка. Не спомням. Да не спомням, че правим просто случваме се правим. Проблема е, че ставаме почти без оръжия. Сега ще използваме да купим оръжия. Купа. Някой каскада, бъдем, че не се каскада.